Продължава ударно асфалтиране на улиците във Враца. До края на седмицата ще се пристъпи към полагането на втори пласт асфалт на булевард Митро Розов от светофарите на площад Руски до кръстовището с улица Стоян Заимов. След това дейностите ще продължат до подлеза. Ще се наложи и промяна в движението на тролейбусите, като от утре, 8 ноември, вместо тролейбуси по линиите на градския транспорт ще се движат автобуси. Този участък също ще бъде асфалтиран цялостно, така че там предстои затваряне. Най-вероятно ще се спре и движението на тролейбусите и ще се осъществява с автобусни транспортни средства, така че да може да не се нарушава толкова много транспортния график в града. От сряда ще се спре градския транспорт и ще се осъществява с автобуси заради ремонтите на булевард Митро Розов. Активно се работи и по улиците Георги Бенковски и Славейков, като екипите са ангажирани с ремонт на тротуарите. Улица Бенковска, знаете, това е участък от старата полиция до пресечката с Петропавловска и от Петропавловска до крайречен булевард. В момента там се на първия участък, който от булевард Христо Ботев до Петропавловска се работи по полагането на възстановяването на тротуарите, които ще бъдат асфалтови. Правят се местата, където ще се насаждат дървета на местата, където бяха изкоренени стари или изгнили такива. От следващата седмица започва полагането на тротуарите и от участъка от Петропавловска до крайречен булевард на улица Бенковска. По същия начин ще бъдат обособени местата, където ще бъдат насадени нови дървета на местата, на които бяха премахнати старите, които бяха компрометирали пътната настилка, тротуарите, някои от тях бяха болни и изгнили. Всички дървета са премахнати с съответните конструктивни протоколи и оценка на лесоексперти и лесоинженери. Така че там ще бъдат насадени дървета, тъй като имаме оплаквани сценарии от граждани, че е станало много голо и пусто. Да, така е в момента, но пък дърветата ще бъдат възстановени с нови такива. Вече са приключили корекциите по водния цикъл на други две улици във Враца и за възстановяването на асфалтовата настилка ще се разчита на средства от заделените за непредвидени разходи по реализацията на проекта. Най-тежката от тях, която преминава покрай от училище Васил Кънчов, това е улица Хан Аспарух. Поне вече са направени корекциите от фирмата изпълнител. В момента тече видеозаснемането на участъците, които са коригирани. До края на седмицата се очаква да бъде направено искане за асфалтиране чрез провизорни суми по проекта, така че се очаква от следващата седмица да има възлагане и там да започнат дейности по възстановяване на почти липсващата, каквато да е било асфалтова настилка по тази улица. Всеки, който е ходил там, знае в какво е състоянието. Там асфалт вече няма. Има само камък. Така че се очаква следващата седмица там да започне възстановяване. Успоредно с това се прави видео за снимане на улица Цар Борис, където също се очаква да бъде направено искане за използване на средства водния цикъл за възстановяване и на улица Цар Борис. До края на месеца активно ще се работи и по разрушените от водния цикъл улици в квартал Колата, като в крайна сметка почти целият квартал ще бъде с обновена асфалтова настилка. До 20 ноември по информация на колегите от водния цикъл очакваме възстановяване на улица Орешак. Това е най-дългата успоредно на ЖП линията улица, която доста време стоеше разкопана, така че очакваме до 20 ноември тя да бъде възстановена. Улица Кокича до 15 ноември, улица Мир, пътя към Нефела, до края на месец ноември също очакваме да бъде възстановена. Улица Купена и улица Ритлите, улица Сенича до 15 ноември имаме график, че трябва да бъдат също възстановени. Улица Вишна, улица Дъб и улица Извор до 25 ноември, а улица Герена до 31 ноември също трябва да бъдат възстановени в квартал Колата, което образно казано означава, че почти целият квартал ще бъде с изцяло нова асфалтова настилка. В
квартал Бистрец също е предвидено асфалтиране на две улици, като до дни ще бъде извършено видеозаснемане, след което ще бъде внесен иск за отпускане на средства за цялостното им обновяване.